малко. Тук не трябва да се доближавате до вратата там. Да влизаме, не може. Има такова периметър отвън, каквото. Има периметър, Да. обхват има там. Да, виж. да. Системите им. А иначе през седмицата работи ли? През седмицата? През седмицата би трябвало да се обадите в музея. Той и тук не е разрешено, между другото. Така. Дошли сте до тук, няма... От София? Ще минете и тук по пътеката, нататък. После така, разбираш, има пътека оттъпкана. Добре. Ще го разгледаме. Разгледайте. Добре, благодарим. Благодарим. Той има пътеки. Чули какво казах? Че снимам. Добре. Какво ще кажеш? Здравейте, приятели! Айде, кажи го да. Чудех се дали вече само това да им казвам. Трябва да го кажеш. Здравейте, приятели! Къде сме тръгнали днес? Отиваме до един античен град, който искаме да им покажем. Античен, не знам дали го казах доста четливо. Виж сега, аз само знам къде сме, но не знам нищо за... Ма ние стигнахме. Така... Аз не очаквах. Много бързо. Оле... Аз мислех, че ще ходим. Бях се подготвила да ходим. Ние реалници взехме тук и вода. Да, по това няма 100 метра. Ама малко трябва да го окусят, защото не се вижда много. Много е яко. Гледай, какво става въпрос. Днес откриват ловния сезон. Така ли? Да. Аз не знам. Много е яко. Ама чакай сега да видим, защото едното е яко. Гледай. Искам само да видиш, да снимаш насам. Виж. Тук и канализационните системи. Сега ще да ги снимам, стой. Това е гръцката част тук обаче. Мислиш ли? Да. А тази е по-бедната тракийската част. Ма така ли пише? Да, където са тук те са имали канализация. Да. Погледни как са го направили. Много е красиво. То нататък не можем да отидем. Само до тук. Там виж още я правят. Нали е в процес на проучване. Да. Аз не очаквах, че толкова близо ще стигнем до тук. Много яко. Да. Погледни. Това е нещо уникално просто. Край малкия град Ветрен се намират останките на древногръцкия търговски център Емпорион Пистирос. Основан през 4 век преди новата ера, той е бил важен пункт за търговия между тракийските земи и егейските градове. Гърците достигали до града по река Марица, която тогава била толкова пълноводна, че в някои периоди е отнесла голяма част от града. Дори и малкото останки, които са се съхранили, разказват много за живота тук, като павираните улици, укрепленията, канализационните системи и артефактите. Като тези неща, които разказвам, съм ги
гледала и слушала от археолози, не е просто Уикипедия да отвориш и да четеш. Добре. Просто искам наистина да вникна в историята тук, защото е доста завладяваща. Той е бил доста голям град, но е бил на две части. Било е на две части, като тази, която ходим тук в момента, е гръцката. А по-бедната част е била нашата тракийската. Ама аз мисля, че настам не знам какво ще видим. Май да се върнем. Там по пътя ще се върнем. Има пътечка е там. По пътя, по пътя има си Добре. път. Снимаме тук. Снима ли ме? Снимахте, да, снимам. Добре. Искаш само да изключиш звука на телефона ми? Да, това ще И виж направя. колко много керамика тук. И тук, и тук, и тук. Еха, виж как са ги наредили даже. Те са ги наредили умишлено. Да, много яко са го наредили. Там делбичката, от която тече вода. Направили си чешмичка. Много яко. Да. Тук идват хората и се събират, виж. Има да, рисунки. вероятно, да. Да. Пистирус пише. Да. Много е хубаво. Много. И какво е голямо, мащабно. Да. Чакай да ходиме тук по пътеката. То не е точно Добре, оказано то къде, човек каза, че е оттъпкана пътека, не е... Тук виж колче. Да, те тук са си ги маркирали, заграждали си. Иха. Каква голяма площ. И до тук. Просто е много уникално място. Погледни как тези гранитни камъни как са слагани, какво е правено. Нямам представа как са ги носили, откъде са ги носили. От кариерата, която е тук до Ветрен. Добре, от кариерата, но как? Тука. Те виж какви каменни блокове. А кой знае още колко много има тук неразкрито по тези шубраци долу до реката. Определено. И навътре също. Васко подготвя дрона. Много страшна новина. Стига ми разваля клипа. Какво? Снимам. Знам, че снимаш. Моля така си изцепиш. Какво? Какво? В края на 5 век, преди новата ера, Тасос изпитва криза за метали, а Атина оказва натиск върху търговията. Това принуждава гърците да съжителстват с траките, като обменят ресурси и идеи, създавайки уникална смесица от култури. Археологическите изследвания показват, че Пистирус не е просто търговско място. Това е град с планировка, социална организация и контакти между различни цивилизации. Днес, край град Ветрен, руините ни позволяват да надникнем в живота на древните гърци и траки и да разберем как са оцелявали и съжителствали в една динамична епоха. Къде отиваме сега? Към Ветренската могила. Чакай. Там е.
Дали е това? Там и тя или? Еми така е и на Google Maps и на снимки съм гледала, че е така. Ма виж, от това така има път. Добре, дай ще минем сега тук да видим. Добре. Има туалетно даже, виж. Еми, защото там има такова, да се събират. И си Да. направили туалетна, ама... И ето мивка път. даже има, гледа. Ембрал на тия хора. Чакай да видя сега къде сме. Ние сме от тук, само че сега трябва да внимаваме, защото Какво има? има периметър. Какво значи това? Значи, че ако го минеме, ще дойдат сотаджиите, първо ще те бият и после ще те питат какво правиш тук. Разбираш ли? Ще се разбера с тях. Какво ще кажеш? Аз съм ютубърка. Простете ми е. Ма ние няма да ходим другаде, освен там. Така че, виж, заградено е с камъчета. Простете ни е. Тук мисля, че е нямало път преди. Просто те са го направили за гробницата. Еми, Мислиш? даже аз не знам дали още има път. Ами, това не е път. Тук хората Това си са- минават с машините си, такова Да, царевица. това са редове тук. Ами да, Еми, вървиме между редовете на царевицата. и слънчогледите. Ще дойде собственика тук на нивата. И И ще ни обуроли. ще ни броли яко. Внимавай. Това как му казваш? Будил, как да му казвам? Не, Трън. снимай на хората. Ние му казваме по друг начин. Това изсъхва и става кафяво. Ние му казваме патрак. Хайде! Ако някой... Да. Какво? Как му казвате вие? Патрак? Не, хората как му казват? Всички ние му казваме патрак. Кои всички вие? Еми в нашия край. Във вашия край, ма в другите краища. Не знам да кажат как му казват на това нещо. Кажи го. Патрак. Не бе! Пишете в коментарите вие как му казвате. А, Оф. Чакай да зацепя, нали знаеш, че съм български реалтан? така, и аз сега тук да снимам аз. Снимай ти. Ето тук е гробницата. Но не можем да приближиме, защото има... Наистина ли? Еми ето виж, там има периметрите, това са от охраната, където са. Само е така ще обиколиме пътенци, ще снимаме тук. Еми иска ми се само отвънка да я видя. Не искам да влизам вътре, искам отвънка. Еми отвънка ще гледаме. Отвънка да я видя. Много имам мерак. Моля? Много имам мерак. Еми... Не се приближаваш много към... Да. Че не знаем откъде хваща периметъра и... Само така отстрани да я видя. Да бе, ето виж, въртим тук. Обикаляме. Еха, идвай. От тук ли е входа? Да. Красиво е. Я гледайте. Да. Ех, как не беше през седмицата, ама ние ако знаехме, че Ако така... знаехме, ама през седмицата някои хора Работят, да. работят. Не като мене свободна. Еха. Да, заключена е. Ох, чакай. Че тук тревата са на по-висока. Да, много е красиво. Интересното е, че няма как да се приближиш до нея. Еми защото няма път, но пък има табела, която, нали, уж ти трябва да я прочетеш, да видиш за какво как да става я въпрос. прочетем? Ами не знам. То за може би за гробницата, знаеш, че... Аз не знам откъде се минава. Тук виж как е направено. яко. Красиво е много. Да. Много. Ела да прочетем да видим. Тук по принцип трябва да има път, по който да се стига Еми да, не може до тук. гробницата. Чакай само да кажа. Значи, тук трябва да има път, по който се стига до гробницата. Пътя трябва да минава някъде от... Ей, това цялото тук е пътя. Снимам го. Ей, това е пътя. Пътя, който даже отстрани има бордюри
Ей там се виждат малко бордюри. Ей така. И върват до гробницата. Пътя няма път. Тук пак Всичко е е заставено обрасло. обаче. Всичко е обрасло. Да. Ела да Абсолютно прочита какво пише тук. То и до табелата едвам се стига, ама. До табелата не можеш да стигнеш, трябва тук да прескачаш. Тракийска гробница от град Ветрен, община Септември. В землището на град Ветрен, в местността под Вадата, се намира некропол, включващ 3 големи могили. 3 големи могили ли? Еми, едната може би е там, тази тук да е втората и някъде трябва да има още една трета, най-вероятно. Много е красиво, иначе. През 1945 са първите проучвания на гробницата. Да. Еми до тук, повече няма да влизаме навътре. Добре. Ей, това е гробницата. Достъпът до гробницата е ограничен чрез метална решетка. Интензивните земеделски дейности в района около могилата с гробницата, липсата на постоянен и сигурен път до нея, виж какво пише, както и постоянна охрана и грижа за нея водят до сериозни повреди на гробницата, могилата, подпорните стени и алеята. Има нов проект за опазването. През 2023 одобреният проект е реализиран с финансовата подкрепа на Министерството на културата. Добре, хайде сега да тръгваме да видим. Имаш още едно място, някаква римска пътна станция или какво имаш? Ма то е по главния път. Еми по главния. Да. Ще тръгнем натам да го видим и него. Айде. Добре. Така ли, че сме тук, по-добре и там да се отбиеме. Ама, Нали? да, разбира се. Айде.